Здравейте, аз сега ще ви покажа един фокус. Още не съм му измислил име, но сега да започваме с фокуса. Казвате на зрителя да си тегли една карта, например осмица каро. Оставя я на страна и я правите две купчинки, една, две. И вземате половин и слагате с лице. Половин, слагаме с лице. И с тези карти почвате да ги редите лице надолу, лице нагоре. Лице надолу, лице надолу, лице нагоре. Лице надолу. И сега, ако ви се падне с лице надолу, му казвате например, да сложим и тази отзад. И почвате да правите пак. Лице надолу, лице нагоре. Лице надолу, лице нагоре. Лице надолу. И тая да я сложим отзад, за да остане с картинка да виждате карта. И го питате, къде да сложим картата, неговата карта, осмица каро. Например, каже тук. И вие запомняте, че е асо пика, слагате. И когато дойде асо пика, почвате. Лице надолу, лице нагоре. Къде? Вие тази карта казвате, че я слагате така. Но вие я обръщате ето така и продължавате пак така. Връщате всички карти с лице надолу. А когато дойде неговата карта, вие слагате така. И продължаваме. И последната карта. И правим някакви такива вълшебни неща, например, и казвате, искаш ли твоята карта да е само с лице? И той казва да. И ето е карта, неговата карта, осмица каро. И това беше от мен. Това е много лесен трик. И от мен довиждане.